Да чуеш балкански ритми по поречието на Мисисипи е съвсем обичайно явление. Благодарение на едно българско трио, с което ще ви срещнем след секунди сега, наживо от Нью Орлианс. Включваме Боряна. Здравейте! Здравейте! Чуваме ли се? Кога е следващото ви участие? Еми, следващия понеделник. Следващия понеделник. Какво подготвяте? Еми, българска програма. Народна музика. Събирате ли много публика, включително и американци и българи в столицата на джаза? Да, това ни е целта, да събереме българи, американци и различни други имигранти от Източна Европа, да ги събереме заедно, да потанцуват, да се насладят на нашия фолклор, да се чувстват, особено за българите, да се чувстват по-близо до роднината си. Колко време вече се занимавате с разпространяването на българската идея по поречието на Мисисипи? Еми, нашата група Махала Трио съществува вече година и половина. Но аз лично от доста време се каня да се занимавам с български фолклор. Да кажем, 2,5 години. 2 години и половина? Да. Как започна всичко? Как отидохте там? Там, в Нью Орлианс, имигрирах като малко дете с родителите. Дойдохме в Штатите и след това се преместих в Нью Орлианс с майка ми, защото тя намери работата тук в един университет в Нью Орлианс. И аз дойдох с нея като малка и така тук в града има толкова много музика. Нямаше начин да не започна да се занимавам с това. Чудесен български за толкова много години в Съединените щати. О, благодаря много. Колко хора успявате да съберете на вашите концерти и лесно ли е да накараш един американец да се хване на хоро, например? О, много е лесно да накараш един американец да танцува едно хоро. Те американците са много запалени по такива работи, много обичат да се интересуват се от цял свят. И много харесва да танцуват български хора. Тук имаме една група, международни танцори. Имат една такава група и те са и най-големите фенове, защото те се събират и си танцуват, обаче танцуват на някакви записи. И да танцуваш на музика на живо за тях е много, много по-различно, много по-хубаво. Разпитват ли ви за България? Кое е първото нещо, което им казвате, когато трябва да отговорите на въпроса какво има в България? Зависи от въпроса. Разбира се, казвам колко е хубава България, колко ми липсва на мене лично и колко бих искала пак да се върна и да участвам там в някаква изява да направим с фолклорната група. Успявате ли да се прибирате често в България? Опитвам се, да. Опитвам се да се прибера веднъж годината, най-малко. Надявам се и повече да има възможност, така че ще видим. Чувствате ли се като посланик на България в щатите? Да, чувствам се като посланик, защото нали, като свиваме българска музика, като представяме фолклора на България, това е чувството е много по-различно, както, например, ако свира различна музика, да кажем някакъв джаз или блуз, като свира българска музика, чувството е някакво такова по-дълбоко, по-силно, нали, и много ми се иска да разпространя тази музика, защото е много, много красива, много хубава, много интересна. И на американците е много, много интересна и свежа, така че нали, много ми се иска много хора да я чуят тази музика и да изпитват същата радост, същото щастие като и мене, като я чуват и като започнат да танцуват някои хора. Разплаквали ли сте се на сцената, докато изпълнявате някои от българските песни? На сцената не съм се разплаквала, но на тази година присъствах на фолклорния събор в Коприщица. И съвсем се разплаках, като чувах някакви гайди така да свирят. Изведнъж сълзите така започнаха да течат. Не знам какво стана. Какво ви липсва в България? Сега всичко. Роднини, приятели, кухнята, музиката, настроението. Да, няма сравнение. А замислили ли сте се да се върнете някой ден и да продължите кариерата си тук?
Или предпочитате да пътувате и тук, мисля, и там? Обаче Маше е трудно така, защото кариерата ми все пак е тук. Но искам да се връщам често и да си поддържам връзка с приятели, роднини, с роднината. Трудно ли ви е? Кои са най-големите трудности, които срещате там? Там, има ли такива изобщо? Има, разбира се. Като свириш музика и това ти е главната професия, сега няма страшно много пари. Така че това е една от трудностите. Малко сме бедни, ама сме щастливи, така че сме богати в душата. Така че не е най-голямата трудност. Може да се преборим с това. Каква е вашата рецепта? Рецепта за това щастие? Това е труден въпрос. Ами да се усмихваш много и да си верен на себе си, да се съобразяваш с душата. Много ви благодаря за този разговор. Успяхте да предадете част от вашата емоция и на мен и на нашите зрители със сигурност. Продължаваме разговора в студиото с Розалина Златкова и Цвета Вълчева. Видяхте какви българи има по света? Ами, за мен това е, може би, въплъщението на думата пазител на традициите. Това са наистина хората, които независимо от своята кариера и къде се намират, те не могат, те и да искат, не могат да издържат да не предадат българското и да запознаят не само своето семейство и близки приятели, но и да излязат на сцената наистина и да накарат доста хора да се включат.